Три действия в салона, които направих днес, за да увеличат продажбите. Действията са елементарни, записвайте, адаптирайте под своя салон. Първо, увеличих количеството на публикациите и рилсове в социалните мрежи, защото те привличат новите клиенти и това е много важно, особено за тези, които нямат пълни графици, които тъкмо са се отворили и искат да увеличат количеството на клиенти. Второто действие, което съм направила, се получи абсолютно случайно, но ние получихме лампи с изкуствения интелект, направихме видеа и публикациите, за да можем да покажем на нашите клиенти, че се грижим за тяхното здраве. И третото, което съм направила, започнах да проверявам скриптовете за администратори, за да могат да говорят правилно с клиенти и да презаписват часове, тъй като с времето тази точка започна да страда. Какви са вашите три действия, за да увеличите продажбите в салона? Ако имате нещо по-различно от това, което правя аз, пишете в коментар.